Здравейте, хора! Това е Влади. Това е Мони. Това е Мони. Това е Бобо. И това е Бобо. И днес ще разберете какво ще правим след малко. Не, дай да кажем. И днес ще правим пица с буквите от имената ни. Кой ще обясни? Значи, ние сме по отбори. Наредите са по отбори. Иди там. Аз съм в отбор с Бобо. Влади е в отбор с Мони. Значи да обясним, нали, започва с първата буква от името ни. Мони е Мони, но той реално е Симеон, затова буквата му е С. Значи, нали, аз започвам с Я, Бобо започва с Бобо. Моята идея е да направим сладка пица. Ябълки, ягоди, бомбони, банан. Някакви сладки бомбони, може да ги разтопим, да го направим все едно сос. Да. Скаш ли? Айде, това ще правим. Купуваме това, защото пица без пица не става. Ето го вижте. Има две вътре. Има две, защото сме двама отбора. Два отбора. Почваме. Половин час. Добре. Добре, започваме. Добре, хора. Ще вземем една ябълка от някакви такива. Трябва да се изберем. Ето тази. Добре. Тя лепне, не тая. Чакай. Направо с трубичката ще я вземе Бобо. Чай, дай да мислим. Стой сега. За пица доматен сос е включен без да го купуваме. В смисъл ще го купуваме, но няма да го търсим с нашата буква. Да се отклоним, да не ни виждат. Добре, давай Бобо. Хайде. Добре, дай да изберем. Или пак тази. Всичките лепнат. Фуп. Добре. Хайде да я измерим на кантара. Бързо. Между другото, имаме половин час. Имаме половин час време. Какви бяха? Някакви пинова, ябълки пинова. Ябълки, не. Ето ги. Ето готово. Лепни го тук на газа. Добре. Няма значение. Ужас. Не са нарязани цегите. Това. Не. Ще вземем това. То ще ни свърши времето да чакаме тук, бе. Ама ние обиколихме пълната магазин. Така че. Взехме салама. Сега следващото. Не бе, не такова сирене. Ява. Чакай. Добре, хора, взимаме и ягоди. Така. Опаля. Добре, тръгваме. Там мисля с буда. Абе, просто си върви и то ще се появи пред нас. Да сега имаме пица с един салам. Дай там един пак. Може. Къде там? Не знам. Ти мисли с това, аз с... Нямам си никаква идея. Значи, хора, ние сме много кралски така особи и имаме гурме бомбони, които ще разтопим и ще намажем отгоре върху пицата като сос, вместо доматен сос. Ще стигне ли? Значи това има 24 бомбона, според мен ще стигнем. Има много силна музика, така че цял приятели. Отиваме да търсим някакъв кашкавал с С или просто някакъв сирене да намерим. Ние не знам дали изобщо ще намерим нещо с В, ама няма нищо в този магазин. Бе. Вижте кой намерихме. Намерихме тях. Ай, чао. С Богом. Ние сме взели едно нещо, не се сещаме абсолютно нищо. Някакви ми викат, някакви инфлуенсъри. Ти намери ли Сусана? Не, седих се за Сусана. Абе, трябва ни тъпо сирене. Ама то не е сирена, там не става за нищо. Трябва да купим цяла бучка. И то ние свършихме магазин. Дай се върнем в началото. Един салам, сериозно. Добре, хора, Б. Ще вземем
белвита с шоколад. Да натръшвам така отгоре за екстра вкусно. Това се оказа прекалено трудно. Тук нещо си слайс, гауда слайс. Това Де са бе? прилича ми на кашкавал, обаче не знам, трябва кашкавал. Някакъв кашкавал. Затваряме. С слайс, така че супер. Това не е читване. Не. Не, то наистина не е. Тупено сирене, това е сирене. Просто е тупено. Ама с какво да вземем? Взема и това. Ей, това вземаме и това. Ей, това имаме за сега. Без... Наваксахме, доста наваксахме. Така че добре са на работите нещата. Тук има някаква... Негро-норвежка сьонга. Не бе, що това е добре? Сьонг. Ако на половината сложим малко сьонга, това няма да е зле. Даже ще е вкусно. Вот как се... Има скари да е. Чакай. Какво бе? Вземаме и това. Не знам дали ще е хубаво, не знам защо какво е. Откупа. Тръгваме. Не тръгваме, просто отиваме другаде. Половината ще е с кашкавала и салама. Другата половина ще е с това сьонгата и топеното сирене. Също ще вземам, не се вижда нищо, ще вземам ето тези шоколадови цветни бомбонки, за да украсим. Може да нарисуваме нещо с тях отгоре, като някаква дъга. Да, добре, ще видим, де. Добре. С В не сме взели абсолютно нищо. Това няма да е проблем. Тъй, че ай. Колко е малко? Напомня, това е. Да, това е толкова, толкова. Ама, мони. Охрам. Салата? Да. Ето. Салата. Средиземноморска салата с филе от скумрия. Гледай. Има и маслина. Средиземноморска салата с скумрия. Колко повече съта трябва да има? Служи го това. Не знам, обаче това е много добро. Бате, служи го, Има и бате. царевица, има и моркови, има и всичко. Служи го. Шамагази. Имаме 3 минути. Абе няма купуваме повече, тръгваме си бързо. Ами хора, ние се чувстваме чудесно с нещата, които купихме. Имаме много неща. Да, чудим се да не вземем нещо за пиене, но не мисля, че е нужно. Ето ги! Ти са купили ябълка. Това са ни всичките покупки. Оле, виж си ги унези там. Бобо учи да ни скрие количката, за да не я видят. А ето ги нашите приятели. О, имат неща в каруцата. О, Не, трябва отиваме да купим. Да. Добре. Те в момента говорят нещо за нас. Сега отиваме към касите. Бягаме от тях, защото чухме, че идват. Имам телефон в джоба, много трудно става. Ей там са, заминаха натам. Къде са напитките? А напитките са от другата страна. Да, Ела да пресечем. О, ти ме удари ток, като пипна. Така. Пак ме удари ток. Не! Пада ми телефона. Добре, че няма хора. Да, слушай си го в джобата, има цип. Така. Абе, Бобо, стига толкова. Ела натам. Зави наляво, завийте наляво. Ма да взимаме ли нещо за пиене? Не мисля, че е нужно. Те имат много повече неща. Не, ние имаме това. Но те го трябва да купим. Не, то няма Б. Сладко от рози. Ма те ги няма, времето свърши. Даже вече 1 минута мина от времето. Не, аз ще звъня на Янчо. Ай. Не им звънах, обаче ги видях. Времето свърши преди 2 минути, бълъци. А вие защо чак сега идвате? Защото ходихме там да ви търсим, ако ще кажеш, а? Ние сме готови?
Добре, тръгваме си Хора, ще плащаме на самообслужване. Давай. О, найс. Ти си. Браво. Чакайте малко. Оп, готово. Така, добре. Давай. Ти си. Айде. Всичко успешно сега. Нямаме карта. Браво. Така, 36, 55. Поне тук няма как да те изложи. Ти си, давай, изсипвай вътре. Това е най-голямата простия, която съществува. Аз като съм плащала, няма такива проблеми. О, стана. Ето. Давай сега и те. Наобратно. Не. Ей, това трябва да е. Така, добре. Да. Това за да го види. Ще е истински. Така. Добре. Сега почвай да пускаш стотинки. По един. 15. Ей, бе, човек. Това е толкова бавно. Внимаваш. Прави турбичка. Как се прави турбичка? Турбичката ми 60. Много нещо грешно. Окей. Тя е турбичката се сканира. Чакайте и се. И сега ще ни върна стринки ето. То всичко е изчислено, аз би. Ето и няма как да те излъжеш, защото е робот. Да, не като те в... И задължителни са. И за да излезем, трябва да се сканираме касовата колежка. Давай. Къде ни си? Ау! Абе. И Аз съм бележка тук. сега си тръгвам. Аз съм бележка тук. А, не си тръгвам. Аз съм бележка тук. Абе, Бобо! О, what? Тръгвам. Бълъци. Ти въобще не можеш да мислиш долу. То не е това идеята. Това е идеята. Живи сме. Сега трябва да вървим до вкъщи. Пак то навън е към 30 градуса. Повече. Абе, шама за гази живе. Тук смърди яко на фастици. Добре, ай, прибираме се, чао. Добре, аз и Мони сме първи. Така, хора, вкъщи сме. Нашите съставки за пица са ето това кашкавал. Чакай, какво е с В или с С? Няма с В. Няма съставка с Това, ще видиш после на видеото, беше някакво индигитайско име с С. С С, слайс, така че супер. Това не е кашкавал. Ще видиш във видеото. Салам. Чакай. Салам. Сио. Как с мъни? Сьомга. С С е. Сьомга. Сьомга. Топено сирене. И средиземноморска салата. Така. Това е тестото за пица. Това е тестото за пицата, дайте да го плюкнем в тавите. Добре, ти прави това там. Имаме банан. Имаме банан, да. Ябълко. Б белвита. Б бомбон. Добре, давай ти сега. Ягоди. Това има буквално такова да не е самокръст. О, ягодите мирише. И Това бомбони. не мириш колко зя. Б бомбони. Чакай да не им да не са. Как те може да ти това? Там неща. Ние няма да ползваме сос. Аз предлагам просто да А той има изпечем. цели домати вътре, бе. Не, това ви казвам. Аз предлагам ние просто да си изпечем плата и отгоре да нареждаме вече тези неща, защо да ние да печем ягоди и банани. Вау! Отиваме да печем. Слушайте, какъв е плана. Половината ще е с сьонга, другата половина с това, с салама, за да не го пресакаме цяло с тази сьонга. Сега малко кашкавал. Не толкова. Мириш на риба. Що? Я дайте една вилица. Май. Не бе, това мириш хубаво. Те са ни планка.
Боже! Жълто мирише много хубаво, даже Това е ще го пробвам. Сега картина. го цокнете на земята. Ще го пробвам, чакай да го пробвам. Дай малко повече. Искам да помириша. Мирише много добре. Бо, бягай. Пробва ли? Сурово. Абе, няма бе! Абе, изглежда добре, бе. Да, хубаво е. Добре. Да. Я дай малко. Слагаш малко ето така. Ей така. То трябваше през сюнгата това според. То ще има и при двете. Да. Така изглежда нашата пица с Мони. Ето ме. Нашата пица с Мони. Хубава е, да. Само Янка не мисли така, защото тя е една такава подла, дето иска само спечели, като нареди ягоди върху тесто и разтопи малко бомбони. Тя така пак ще каже, както чинията с Доритос. Така, Пак нейните номера. сега ще сложим в тази чаша Ще насипим такива бомбони. гурме бомбони. Ще свежа ягода. Абе, Не бе, добре. Ма нищо. какво не е хубаво се сложи? Мале смърди на лайна. Не, вярно. На изгорен шоколад не виж. Не го яш! Ето! О, аз съм гениална. Не много. Става по-добре от изгорения шоколад. 2,000 years later. Ой, не се вижда жълко, знаеш. Виж колко ягоди ви нарязах, даже мога и още една да ви нарежа. Мони, Бобо, почвай да нареждаш. Не, не. Сега ще питаш Ван Дебе. Да. Да, бе, ягоди. Това ще отизам. Мале, Бобо, ти знаеш всичко. Ай, спрестини. Хора, сега ще видите как изглежда нашата пица. Този разтопения шоколад. One eternity later. Вижда се, Ето я пицата ни с Бобо. Още е хубаво. Много хубава презентация имаме. Ще разпи. Нашата не е Не толкова думай. хубава презентация. Нашата презентация е половината някаква сьонгова, Не по-хубава другата... нашата. Чай, аз къде съм стъпова? Че не се виждаш. Половината някаква рибена, другата половина с салам. Кашкавала се е разтопил добре и той се е разтопил. Това тук си мислех, че е гадно, обаче сега малко пробвах и не е гадно. Така че супер си е. Ние печелим. Така, това е нашата пица. Аз лично мисля, че нашата презентация отново е по-добра. Както виждате, има много цветове, много е красиво. Ягодите са като слънцата на природата, яденето на Добре, добре. като слънцата на кулинарията. И са много Почваме да красиви, режем. цветни, щастливи. Когато я погледнеш, ще става хубаво и щастливо. Весело. И цветно. И тъжно. Бе, това е много гадно за режене. Режене. Рязане. О, майко мила. О, прогрес. Много красиво. Ето! От нашия полумесец. Това е гадно. Не бе, не е толкова гадно. Толкова гадно. Да, това е. Другата част без по-хубаво. Да. Не знам как. Това салам е някакъв гаден. Не трябваше то салам. Ефтин е. Явно. Вау. Ето как да... Окей. Бобо. Чайте, че ми падна. Ма аз нашата би по вкус. И по презентация. Питката е много твърда. Така, нашата изглежда по-красива. Нашата е по-хубава на вкус. Вашата печели, вижте големите победители. Това Беше всичко от нас. Довиждане! Довиждане, бомбонка. От земята беше. от земята била. Чао!